малък цигула. Филип Равинов, той е на 10 години, предстои му участие в международен конкурс във Франция и в Италия. И познавайки с неговите родители, неговото семейство и преподаватели, ние решихме да подкрепим, както винаги сме го правили и ще го правим за бъдеще, да подкрепим този малък млад артист в неговия път в началото, за да може той да отиде с едно подлагаемо се самочувствие и кораж да представя България на тези концерти. Той ще ни изпълни едно учебно концертино от композиторът Заец и барабанче от Косек. Филип Валинов. Thank you.
Thank you.